Здравейте, приятели! Аз съм Маги, добре дошли обратно в моят канал. Днес е 19 и в момента е 12 часа и аз качвам видеото на Реджи. Току-що останах. И да. И сега отивам да ям, защото съм много гладна. Както бе, Маги. И ми се пие кафе, обаче то вече е 12 часа и малко има ли смисъл да ям изобщо, но да закусвам по-скоро. Както и да е, днеска ще си правим снимки. Вкъщи е лудница в момента. Кой това е, брат ми? Някакъв захаров съм. Кафенци! И Михайло ми даде бомбон. А, той затова лай! И така, приятели, закусих и сега знаете какво следва, нали, щом сме на леглото. Аз също така да си гримирах. Косата ми е супер наелектризирана, не знам от какво. Цяла зима се радвах на това, че не е наелектризирана и сега изведнъж реши да се наелектризира и ще полудея, затова я вързах. И сега ще отворим календарите и започваме с този на Нивея и той е най-разръфания календар, честно, имам чувство, че ще разпадне до 24-ти, но, whatever, отваряме ден 19, който е тук въгъла. Това е някакъв крем, сега ще видим какъв е. Така, това е Soft Face Body Hands Moisturizing Cream. Има опаковка. 50 мл. Просто софт. Пак хидратиращ крем. Просто хидратиращ крем. Беше ни се паднал един такъв подобен. Готино кремче. Така, продължаваме с календарът на Сенсей. И ден номер 19 тук е ето това малкото, видя го веднага. И мисля, че отново ще обици, тъй като е мъничко. Преди се разлая. Да, това са обици. Сега ще видим какви точно. Пирончета са, това го виждам. О, те са като... Ох, ау. Те са като гривничката, която ни се падна, мисля, че в ден едно още. Ето така изглеждат. Мисля, че се сещат за коя гривничка говоря, тези, които гледат всички влогове. Мисля, че се сещат. Ето ги, с три камъчета са, две червени и едно зелено по средата. Супер сладурски. Сега аз между другото такива дълги обици носих преди на последната си дупка, ето тук. За да може да продължи нагоре така да се слее, ама сега специално са само едни обици, не знам защо така реших, просто да. Както и да е, продължаваме с календарът на на Трендъп. И ден номер 19, ето тук долу, нещо продълговато. Залагам на червило, тъй като залагам на червило и това не е червило. Това е нещо, което не мога да изкарам. Това излезе добре. Това е Endless Effect Mascara Extra Volume. Това е спирала. Много спирали бе, много нещо. Това е спирала. Между другото не съм я виждала в магазините. Аз използвах една също на Трендъп, много ми хареса, но точно тази не съм я използвала и не съм я забелязала, може би. Сега да видим четката. Ако четката ме задоволи, ще е супер. Твърда е, добре. Да, тези четки са много хубави. Тези, които са твърдички, с много къси косъмчета. Реално те са гумени. Тези, които са с повече косъмчета, на мен не ми харесват. Как да ви го обясня, не знам. Но това е Extra Volume. Това е много добре. Обожавам Extra Volume. Така че, да. Имаме си нова спирала. Въпреки, че ще сравним после с тази на Дъглас. Която обожавам. Не знам дали ще я бие Трендъп, но по принцип Трендъп винаги отговаря на очакванията ми, така че ще видим.
И продължаваме с календарът на Балея и ден номер 19, ето тук долу. Фулс пилинг пише, това е пилинг. Фулс беше крака, значи това е пилинг за крака. А, се научим немски, дай до 24-ти, а? Пилинг за крака, 20 мл. Не знам да помириш, на някакъв чай. Джинджифил. Не джинджифил, ми някакъв жасмин, нещо такова мирише. Поне така го приличавам, не знам. Опаковката е синичка днес. Готинко. Готинко! Това ще го дам на тази. Продължаваме с календара на Дъглас и ден номер 19. Ето тук. Видям го. О, май гад! Джанис, where are you? Така. Тази четка е брутално яка. Аз между другото, единственото нещо в моите гримове, което е недостиг, са четките. Не знам защо имам един комплект, който използвам сигурно вече 100 години и се разпада. И точно четки за очи имам сигурно 4-5, които постоянно мия и те вече издивяват сигурно. И тази четка е просто уникална четка. О, мъга, толкова е мека. Добре, Дъглас, браво на вас, вие сте много добри, обичам ви, Дъглас, обичам ви, Дъглас, това ще кажа аз, браво на Дъглас, браво на Дъглас. Продължаваме с последният календар, който е малкият Дъглас и ден номер 19 ето тук, затова няма даже да развързвам пандълката, просто ще отворим горното чекмедже. Упси. О, гънеска Дъглас, много ме радват. Това е любимата ми тяхна маска. Тя е уникална. Не се шегувам. Това е Purifying Mask Face 12 мл. Те се продават на касите в Дъглас. Също така може да ги вземете и с точки. И са различни. По принцип аз ги определям по цветовете. Нали, вече. Има жълт, има лилава, тази, имаше една такава малинова и ето тази, и всичките съм ги пробвала, освен тази, която беше анти-ейджинг, доколко си спомням. И ето тази ми остана любимия фаворит, просто я обожавам тази маска и... Браво на Дъглас! Добре, искам да си я направя, но си гримирах, искам да си я направя. Тя е много хубава, тази маска е много хубава, тя почиства, много хубаво почиства. И така! Това бяха календарите. Днес получихме крем хидратиращ на Нивея, маска на Дъглас, четка на Зоева пак от Дъглас, спирала на Трендъп, обички от Сенсей, които вървят явно в комплект с гривната, която имаме ден едно, и пилинг за крака на Балея. Общо взето, много сме добре днес. Особено маската и четката много ме зарадваха. Браво на Дъглас. Браво на Дъглас. Дъглас, топа. Сега е 1 часа и аз слизам при Заира малко да се видим. Също така ще обядваме, след което се качвам тук и започваме да творим снимките. Току-що разбрах, че са ми дошли микрофоните, такива като брошки, защото ми трябваха за видеа и сега ще ги анбокснем. О, при Заира. Хай! Реджи ми донеси да амо. Вижте го, вижте го колко е красив. Почеш ли соуса няма? Хайде да си имаш готвач, приятел. Нормално, да. Сега ще хапнем. И после Заира прави нещо. Но скажи здрасти, ти ни говорила сегодня. Я все время забываю, что нужно говорить. А хочу ты, блин, что хочешь говори? Здравейте, приятели, добро пожаловать на мой канал Маги. Так, люди сейчас испугаются, скажут, откуда у Заири канал, уже у Заири мой канал, нет, так как сказать, мой канал в тебе. А, да, нейният канал е в моят канал, защото тя се появява постоянно. Да, не. Да, не, точно. Здравейте, приятели!
Чакай, дай-ки кой, ще правим, дай-ки кой. Коя бе тая, не знам. Да, продължавай, моля. Знаете ли какво ще правим, знаете ли кой ще правим? Заки! Къде е? Заки! Заки, спечелих чаша вече, трета чаша. На, дай го. И кажи жълта. Ако няма жълта, синя. Здравейте! Чизбъргер, да. Искаме чаша, жълта или синя, ако има. Моля, дръж. Благодаря. Благодаря. Много красива. Чаша е моя. Не, няма да е твоя. А чия? Опа, опа. Карам мачата, я мачата. Но вземи, аз карам все пак. Не. А то паркинг работи. Имаме синя чаша. Ли това, това е третата ми. Маги, дръж, чаш. Защото ние завиваме тук и чаша и камера. Хубаво е, държа, всичко държа. Съм мучи пръчунама. Днеска снимки няма да има, къде. Ще има, почему? Дължа 5 часа, брат ми. Ще почакате хора влога, защото ще правим снимки. Аз съм с къдрава коса, утре ще съм като... Не, значи аз няма да успея си набра снимки, утре ще бра. Ме заедно ще правим да стига. Деска е тук, Деска ще снима. Тя хубаво те снима. А тебе кой ще снима? Ти. Е как стане това синхронно снимане? Спойно. Нямам време за едната и другата, докато нагласим, докато нарисувам всичко. Получайте се с купчея, че съм над закона в момента. Над закона. Бързо, Голяна! Сега куките ще ма хванат. Дръж се. Мама, ти добре ли си, мама? Преди ти каза, Оле, аре ти нарисуваме капака на колата, искаш ли? Да, да. Ще напишем Надя! Не може капака, имам багажник. Ох, толкова мина. Те задръстваме те хора. Не мама, капака на колата е това тук отпред. А, така ли? Погледни. Само, вие го чухте това, нали? Включи го. И това е така, трябва да се прави. Халю! То ни е носа, виждаме. Здравейте, Влог. Не. Разкажи случката. Разкажи случката. За, да, всичките на центъра ни спираха. Ето и на Надя стори. Е, това и сега сме в Влога. И Деси си разля колата и бяхме в Макдоналдс. И бяхме щастливи бездомници. И тя е на Маги сестрата, тя не е Мишо. Тя е на Маги сестрата. Аз съм Михита. Чакайте, Дем. Кажи, какво стана? С кое? Се снимахте с тебе. А, да, снимат с нас. Спираха ни на ледната първяха да се снимат с нас, защото сме от на Маги Влога. Сега пак ще ни спират, като видят това. Хайде да излизаме. Как са такова? Как третото? Пета. Имам розово и лимонад. А в зелената аз си спечелих. Чакай да покажем. Фе, имаш чашка. Смея се види. Аз си го изявам до вече. Е така, здравейте, аз съм Маги, днес ще правя... Не знаеш, че тази чаша изрежда. Еми добре, аз с малко се полегава. Хайде да се качваме. Ръкавици. My sister has rabbit. Отворачка е някой за врата. Вижте на мама много откуса. Всички видях, които ме следят в Инстаграм. Така, дойдохме залата, за да правим снимки. Аз няма да си правя, просто аз кино ме мързи и същото време много ми се спи. Затова няма си правя. И сега с тези спрейове, ето там, които купихме, ще направим елха на белия ми фон, който е много изцапан на някои места. И затова просто една част ще я нарисуваме. И много. Няма с кой да бампи. Дай ръката! Няма да го държа. Брат, толкова ли? Ой. Уха. О. Миша не пробивали влога. И коледна хичка. Чакай, едно, две, мове някакъв. Три. Едно, две, три.
У, как мириши! Ама мириша хубаво. Не, мириш на блак. Хайде на магистрата. Ама аз трябва да се облича с блясковата рокля. Мамо, душа, какво ти ще обличи? Просто обличи нещо. Три. На маги челото се оказало небе. Нали? Голям, направо. Това мириш. Ми да. И на лак за ногти. Какво ще не мириш? Кво го направи то спрей? То? Лага се. Ма смен пак казвам, маги, да не си стане лошо. Не, на мен ми е добре. И на мен ми е добре, смисъл това мишче. Тук за пробите. Що бе много красива елха. Виж ко на. Ох, майко ми лоха. Добре, че деца има тук. На такова влога. Мамо, дай някак ти стена бяла да я направим цялата в графити, да напишем много красиво Stars Dance. Искаш ли? Остане жълтата. Миша, без псовни на влога. Ме не мога отвора. Маги, ще сложи такъв и вейп. Бип! Аз съм парни, не мога да сложиш това. Айде бе, нямам реки. Вие го отварите. Аз не мога. Мама си да прави на маги да не ходи с тези топчета, сега ти ходиш с тези топчета в залата. Защото... Ме? Да. Не, това ме за рождение. Отиди. Или за Коледа. Отиди. Как ще е за рождение? Да хендрайтинг. Не, с... О! Гайде е Xmas. О, не! Маги, аз ти казах Xmas! Ма трябва Xmas от нас. Кой няма да се бере? Как ще няма да се бере? Шмас! Молодец! Чакай, чакай. Final result! And I know it. No! Защо го направи това? Кое направи Мишо? Виж! И съм да го... Толкова близко ни се прави! Сега какво неща продукт, че бе? Ама, виж то се разтича. Нихел. Откъсва. Уф. Какво ми за танци, маги, на живота? Да, видам как танцува това дете. Тя никога удобно. Подаръчи! 3D. Не се замърваме. Това е бантик! Ей, нямате розово. Идеално. Така да е ги върхваме. Оранжево много хреса. Магик. Напръзгай, то още по-зле ще стане. Сега да пускам ли той? Екстравагантно. Миша! Какво? Служиш ли спирка тук? Ами това да са мажки, беги, тук не се подосни. Тук мирише отвратително. Така ли то мирише хубаво, ама ти влиза в системата. Миша, ай да отвориш да ти се подосни. Да живееш с маги, Миша, е трудно. Това сега тъпа това да... А как се изключва това нещо? Миша! Найс! Миша е новата кобра. Ау, маги. Единствената работа на Деси е тук да яде бомбоните, останали от Хелин. Няма как да имаш такъв срока на годност. Нали? Айде да фокусираш.
Валерия, ако останем тук още малко, ще остави тук за винаги. Така, Маги направи... Леко школата е отворена. Маги направи това. Маги направи супер фотосесия. Покажи се. Но ще е камерата. Чакай да снимам и това мастерпис. Ето я... Плана. Боже, това дете е гениално. Само че след днешната фотосесия ще видим джуджета, дядо Коледа, шината, всички ще видим. Така се надишах. Аз едно съм... Значи, с деца следихме им говори сама. Тези запаси, но... Почва ще им бак до магазин, защото няма достатъчно. Ще видим джуджета, ще видим дядо Коледа. Мам, стопи, че го коза. Ама сега следия път не снимаше. Маги, един мой приятел гледа влога и ти е голям фен, каже му здрасти. Как се казва? Митко. Мите! Ааа, ще агресира! Някой ми пише в коментари, че държи си казва, ама как се държа! Чакай, де си? Давай, давай! Кажи, кажи, кажи! Мъци ме сподели на стори! Я чакай, колко? На стори! Няма фокус! Вече камера няма фокус! На... Аз окей. На стори! На стори, бичес! На стори! На мен не ми е много интересно, но както не е. Общо взето приключихме за снимките, те останаха долу да подрежат, а аз се прибирам, защото имам да правим в лука 8 часа и да... Не съм вечерила. Между другото. И сега набързо ще обработим и после вече ще мислим какво ще дадем, защото нямам време. Да, отиваме да обработим. Готова съм с влога, като по чудо се оправих за един час, за първо път от доста време се случва това. Пръста ми е много пострадал след фотосесията, както можете да забележите целия в някакви бои. Да. Тия малките, не знам какво са снимали, такава какафония, не знам какво ще разберете от този влог, но се тая. Беше забавно, снимахме, отрязахме фона, общо сето да. Утре ще си направя аз снимки и ще теглим победителя от giveaway, така че който не е участвал, може да участва в моята инстаграм, защото утре ще изтегля победителя в влогмас реално. Така че да, ще се видим утре, не забравяйте да се абонирате за каналът ми и да поставите палците нагоре, ако този влог ви е хареса. До утре!